Доброто с посвета у нас малко след 9 сутринта. Обилен снеговалеж затруднява движението в някои части на страната. От Агенция пътна инфраструктура предупреждават, че периодично затварят пътища за снегопочистване. Ограничава се движението на автомобили над 12 тона и с ремаркета и полуремаркета през прохода Рожен и по пътя Батак до Спад, Пампорово стойките и Девен Михалково. Пътят към родопското село Ситово е непроходим. Лошото време е вероятната причина за сериозен инцидент във Великотърновското село Буковец, като по чудо се размина без пострадали. 18-годишен шофьор е загубил управлението на колата си, прелетял е през покрива на селскостопанска постройка и е спрял върху друг покрив на къща. Инцидентът е станал на права отсечка в селото. По всяка вероятност причината за инцидента е несъобразена скорост предвид мократа и хлъзгава пътна настилка. Шофьорът и спътника му са прегледани в болница и са освободени за домашно лечение. Пробите им за алкохол и наркотици са отрицателни. Натискът върху здравната система става все по-осезаем заради ръста на заразените с COVID-19. Всички 28 области в страната вече са в червено. Това означава, че няма регион, в който заболеваемостта да е под 150 на 100 000 души, включително и в Търговище. Пети ден броят на настанените в болница се задържа над 8 000 души. На много места вече се чувства недостиг на болнични легла. Във Варна са на границата. Обмисля се поредно увеличение на леглата за COVID пациенти. Над 90% от леглата за болни от коронавирус в Ямбол и Бургас са заети. Една трета от всички близо 9000 хоспитализирани са в столицата. Силистра вече е на второ място по заболеваемост след София. Там отделението по ендокринология е преобразувано в COVID отделение. В болницата изпитват затруднения при обслужването на хората. На този етап ние имаме около 1600 активни случая в област Силистра. Това значи, че това са положителни лица, които са на домашно или на болнично лечение. Тази цифра сама по себе си показва какъв очакван натиск може да има върху лечебно-болнично заведение, а то е наличен и към момента. Структурите, които посрещат тези болни в спешен порядък, не разполагат с такъв огромен кадрови потенциал, който всъщност да улеснява процеса на работа. Това е затруднение, което съвсем не е възникнало така в последно време. 4851 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Направени са 19869 теста, което означава, че положителни са 24% от пробите. Области с най-много случаи са София, Бургас и Варна. Очаква се Европейската комисия да одобри затягане на контрол върху износа на ваксини, произведени на територията на Европейския съюз. Целта е да се увеличат доставките за страните членки. Темата ще бъде в дневния ред и на видеоконферентна среща на върха на 27-те в четвъртък. По-рано председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен предупреди, че Европейският съюз може да блокира износа на ваксините на AstraZeneca, ако компанията не осигури обещаните доставки за държавите членки. Новият режим обаче може да засегне и компании, които изпълняват договорените доставки. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху обяви голяма победа за своя блок на парламентарните избори. 71-годишният Нетаняху благодари на израелците за подкрепата на четвъртите избори в Израел за последните две години. По данни на Exit Poll, управляващата партия Ликуд и нейните съюзници може да имат 52 или 53 мандата в 120 местния кнесет. Това обаче може да се окаже недостатъчно за съставането на кабинет. Блокът на партиите, които се противопоставят на Нетаняху, се очаква да разполагат с около 60 места в парламента. Решаващата роля за съставане на кабинет може да има националистическата партия Ямина. Не трябва да водим Израел към нови избори за пети път. Да съставим стабилно правителство сега. Рак. С властта, която ми предоставихте, ще действам воден от един принцип. Какво е добро за Израел?
Голям товарен кораб блокира Суецкия канал в Египет. Трафикът между континентална Африка и Синайския полуостров е блокиран. Плавателният съд е заседнал, след като се е завъртял в тесния канал. Няколко влекача са направили опит да помогнат за преместването на огромния кораб с размери 400 метра дължина и 59 метра широчина. Той плава под панамски флаг с собственик, регистриран в Япония. Пътувал е от Китай за Роттердам в Нидерландия. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.